майка и дъщеря в една изложбена зала показаха заедно творбите си. Николинка Климукова с творчески псевдоним Никол Клим и дъщеря й Ивон Кючукова представиха в художествена галерия професор Веселин Стайков в Пещера изложбата «Споделени светове». Изложбата показва приемствеността, но и противоречията между поколенията. Видимите и невидимите нишки между майка и дъщеря. Нишка, която никой не може да разплете. Майката е първият и най-важен пример за дъщерята, а тя – нейният най-голям фен. Творят в стил живопис и графика. Художествените произведения на двете дами са напълно различни. Посетителите ще могат да се насладят на изкуството в цветове, което те създават. Жената носи голяма сила да създава, да вижда невидимото, да помага и да се бори. Всяка със своя уникален стил представя стремеж към духовната чистота в един материален свят. Експозицията носи послание за пътуване във времето и пространството. Връзката между майката и дъщерята е по-силна от всичко. Понякога дори от тази между бащата и сина. И повярвайте ми, наистина вълнуващо е да направиш съвместна изложба с детето си. Двете художнички представят творчеството си за първи път в Пещера. Аз съм, както вече разбрахте, Николинка Климукова с творчески псевдоним Никол Клим. И съм една щастлива майка, защото дъщеря ми тръгна по моя път на изкуството. Нейните творби са колкото близки до моето творчество, толкова и различни с индивидуални авторски отлики. Освен живописта, нейната голяма любов е графиката, в която, както чухте, има международно и национално признание. Аз обичам и да пиша, както беше казано, и се надявам да мога да дойда да представя тук пред вас и моите книги. Наистина е чест да покажа тук пред вас моите графики, понеже да, правя много живопис и повече живопис, но в последните години правя и много графика и това е перфектното място да ги съчетаем, както и живописта и графиката, така и моето творчество и на майка ми, защото пък рядко правим двете самостоятелно обща изложба, само двете, така че да, наистина съм много щастлива. Картините, подредени в изложбата, споделени светове, са живопис и графика.